catch 'em all. И здравейте, приятели, аз съм Кико360 днес и както виждате, днес играем Minecraft Pocket Edition в един нов сервер, който тук що направих. Много има дупка. Така. И мисля, че това ще е новата поредица, която ще започнем. Разбира се, че аз ще играя с други. В този сервер е за... Този сервер е мултиплеер, така че може да играем и с ITO123. С него направихме един, така да се каже, един стрим, в който ние играхме Minecraft. И да, ако искате, може да се абонирате за него. В момента малко събираме дръвцо. Ще направим крафтинг тейбъл и разни други джунджури. Така. Още малко. Така. Перфект. Малко да си направим дръвцо. Крафтинг тейбъл, да. Такова. Едно такова. Това си го взимаме. Така. И продължаваме да събираме дръвцо. Хора, тук ще кътнем и когато събера може би стабилно количество дърво, ще се върнем. И здравейте, хора, ние събрахме доста стабилно количество дърво. Даже е прекалено стабилно, защото имаме 3 стака и 14, почти 4. Имаме един сид, който в момента не ни трябва, но ще го запазим. Така, как... О, овчичка. Както знаете, на новата версия на играта на Minecraft Pocket Edition има апдейти на леглата, както и в обикновената Minecraft за компютър, също има апдейт за леглата. Има различни цветове легла, което е много яко, но единственото гадно нещо в тази работа е, че трябва да събирате от един цвят вълна. Например, ако имате две бели и една сива вълна, не може да направите едно легло, защото трябва да е още една бяла вълна. И сега виждам едно свинчо и една патка. Чот! Окей. Свинчо е лодка. Така. Окей. Мисля, че къщата ни ще е ето там, защото е доста добро място тук. Имам чувство, че съм точно в средата на мапа. Защото ние сме точно до... Имаме водичка, имаме достатъчно мобове за убиване за храна. За храна де, мобове ще ги използваме за храна. Може и да ги развъждаме. О! Тук като зоопарк бе. Чат! Окей, вече имаме за едно легло. Имаме достатъчно храна. Аз обикновено като имам едно легло не ми трябва повече. Затова аз в момента убивам овцете за храна. Ей, там видях кол и тук виждам кол, така че нека го съберем. Както ви казах, този сервер не е само за синглплеер, а за мултиплеер, така че може и други хора да се включат тук. Може да го направим като някакъв приятелски
сървър. Мисля, че ще е интересно. Така. Колчест малко. Колчец. Така, достатъчно е. Колко събрахме? 9. Така. Достатъчно е. Имаме си стабилно количество дърво, имаме си вода, имаме си храна. Супер е. Чат. Чат. Майко, за малко да падна. Чакай малко. Ще взе именно. Така, о, кравичка. Да. Зависи с какъв меч биете мобовете. Аз в момента с дървения меч убивам всичко на 2 удара. Почти. Освен зомбитата и другите лошите неща. Така. Сега трябва малко... Кома зепаш? Трябва да съберем малко и... стоун. Мисля, че тук ще ни добро място за къща. Като за първи епизод е добре. Като гледам, започва да става нощ, така че сега ще направим къщичка. Няма да е толкова голяма, да може да се маха лесно. Ей, тук е перфектно. Ей, тук точно. Така, 3 на 3. Така. Имаше и 3 блока висока, да мога да спя, иначе се бъгвам. Така. И тук. Така. Така. И тук още едно. Ето това ще го вземем. Малко ми се свидят материалите. Въпреки, че имам 3 стака и нещо, пак не се свидят. Охо, това съм прекалено високо. Така. Супер е. Така и тук крафтинг тейбълчето. О, фак. Не. Макс. Гледай. Убил го. Ей. Чат. Така. Едно легалце да си направим. Бяло легалце. Така. Ей, тук ще е. Да спинкаме. Много мразете да ме спамва отвънка. Но е гадно, защото когато има нещо вънка, да ви нападне или, нали, да направи нещо, което не искате ви да направи. Чат, една фурна. Дай направо 2. Чат е така, перфектно. Дай си печем малко храна. Чикен. Така. Имам и втора фурна, забравих. Ролмотейто. Трябва малко да пофармя кол. Така. Какво му е друго да се направим? Хубави неща. Так. Аз нямам толкова. Жалко. Окей. Хора, ще отида да пофармя малко стоун и сега ще се върнем. Така, хора, взехме 42 кобалстоун и тъкмо храната ни се изпече.
Трябва малко да разширя тази клипка. Но да хапнем. Доста пълниха гъра. И така. Общо взето. Чакай малко. Искам да направя нещо. Къде си е тук? Чат. Кико. 316. Така. Там. Почукай. Така. И. Добре. Дошъл. Така. Перфектно. Мислех е тук точно отпреди да напиша go away, ама нямаше да е толкова яко. Окей, имаме си и бял легалце. В този апдейт всъщност на леглата може да се скача. Преди бяха като ето това. Не може да се скача. Но сега може да се скача, въпреки че ако паднеш някъде от много високо върху легло, ще ти вземе може би половин сърце демидж. Въпреки че като слайм блока малко работи. Да си изхъбим това. Окей. Всъщност доста ми трябва храна, защото... Не че доста ми трябва, просто... Не че доста ми трябва храна, просто ми трябва, защото ако някога ми свърши храната, да мога да си опека още. Окей, хора, това ще бъде всичко за този видео, за този епизод на новия Survival. Не нужда. Окей, хора, това ще бъде всичко. Ще ми се засъкча горе. Това ще бъде всичко. Но ако искам се кача горе. Така. Ето тук. Момент само. И да, хора, това ще бъде всичко за този епизод. Благодаря, че гледахте. Аз бях 316 и...